Казвам се Десислава Колева, възпитаник съм на Технически университет Габрово. Завърших там през 1996 година специалност индустриален мениджмънт като студент по поръчка на Балканкар, като машинен инженер магистър и в последствие направих докторантура по телекомуникации. По-настоящем съм директор дирекция устойчиво развитие в община Габрово и съм горда, че съм възпитаник на университета, защото съм и член на настоятелството на университета и съм един от хората, които работят и насърчават младите хора да бъдат инженери, тъй като габровската икономика се нуждае много от такива талантливи инженери като нас. И считам, че университета има бъдеще, тъй като с новия технологичен парк, който е изграден и като част от иновационната екосистема на Габрово в партньорство с регионалния иновационен център би могъл да бъде стожер на връзката образование-бизнес и в бъдеще с дигитализацията и с новите иновативни технологични предприятия на Габрово и нови инвестиции може да бъде изключително важен фактор за развитието на икономиката на Габрово и региона. Пожелавам си, когато минат много дълги години, както днес отиваме в Европа и виждаме университети на по 800 години, и Габровския технически университет да бъде сред тях един ден. На нашите праправнуци им пожелавам дълги години, щастливо бъдеще на България и на Техническия университет едно голямо научно дълголетие с много технологии и технологичен развой.